омраза и любов. Вестник Зора, 21 юли 1941 година. При нахлуването на сърбите в Македония през 1912 година, те още при първите си стъпки в тая българска земя преживеха горчиви разочарования. Малцина от тях познаваха действителното положение на нещата у нас там и повечето, голема част, беха убедени, внушено им бе и вярваха, че навлизат в една сръбска провинция, населена с прави сърби, които живеят в робство, в пълен мрак и мизерия. Още в първото македонско селище и навред, дето проникваха, те видеха, че ги посреща чуждо тем население, и не като свои родни брати-освободители, а като съюзници, с един и същ въпрос навсекъде: те са нашите, българските войници. Вместо жалки роби, вместо нищета и запустение, те срещнаха там будни, приветливи люде, видяха китни села и благоденстващи градове, не по-лошо устроени, поне от техните в тогавашна Сърбия. Те видяха там във всеки град и почти във всеко село църкви и училища, чието широки дворове отекваха от веселата глъчка на хиляди учащи се деца и младежи, ръководени от родолюбиво и добре подготвено учителство. И всичко това бе чуждо на неканените освободители, в кавички. По природа склонни при това да преувеличават своите заслуги за прогонването на турците, в сдържаността на местното българско население спрямо техните хвалби за неизброими жертви и невиждано юначество, сърбите виждаха и черна неблагодарност. Разочарованието на сърбите много бързо се превърна в озлобление и омраза спрямо всичко българско в Македония. В тая обща и все повече засилваща се омраза сръбските ръководни фактори намериха здрава опора за своята грабителска политика. По отношение на Македония бе постигнато завидно единство сред всички сърби. От стара сръбска земя, в кавички, която трябваше да бъде освободена от робство, Македония се превърна в съзнанието и в мисълта на всеки сърбин в лакома плячка, особено след като мнозина от тях беха вкусили вече от нейната сладост. Упоритостта, с която сърбите се стремеха да запазят Македония за себе си, беше необикновена. В тая своя упоритост те проявиха и необикновена изобретателност. Ала големата упоритост и сатанинска изобретателност, която проявиха те, за да запазят и закрепят господството си върху тая част от българското отечество, не се дължи на някакви особени качества на техната раса. Вдъхновяваше ги пъклената им любов към Македония, а техната омраза към нас развързваше им ръцете за всички средства. Наистина, имаше сърби, които се надеваха, че все един ден македонските българи ще бъдат посърбени, но пък те, именно сърбите, знаеха най-добре колко малка беше тая техна надежда.